Заслужаваше ли си всички тези жертви, за да стигнем до тази еуфория на 15 май, купа в витрината на Левски, нещо, което сините запалянковци толкова жадуваха? Да, заслужаваше си. Не, дори го нямам като жертва. Това е една мисия в моя живот. Време е било явно. Не съм се и колебал. Точно 2 дни ми трябваше, за да се премислят нещата и да видя положението. Не съм казал, че отчаиващо, но положението беше и продължава да е много тежко. Далеч съм от мисълта, че ние можем да се отпуснем. Напротив, точно сега е момента за още по-усилена работа, докато си почиват героите с купата, за да можем да подготвим нещата така, че тези успехи да дадат една стабилност и в финансово отношение на клуба, и не само в финансово, и в организационно. Заслужаваше си определено, нито за миг не съм се колебал, да. Тегнеше над мен, да не кажа страха, но ми минаваха и мисли дали аз съм човека, който пък ще подпише молба за обявяване в неплатежоспособност на клуба и дали ще се наложи. Сега мога да го призная. Към момента това не стои на дневен ред, но няма и място за кой знае какво успокоение. Празниците свършиха. Само за тези моменти и за това, което направихме през тия 7 месеца и резултатите, пълните стадиони, хората по трибуните из цялата страна, това, което виждам в очите им, на обикновените хора, на множеството, възможността да работиш с човек като Станимир Стоилов, всички тия неща са безценни в моят живот.